We'll be right back.
Ты за мной, ты меня.
Lay down.
Oh,
Прибежали за втора маса, довольно лично и категорично. Али, коллеги, если вы все прошли, собираем.
следваща маса току-що дошла гост от Елсбъри. Нещо за тях. Една хубава песничка. За който не е да сме лично.
We'll be right back.
Специално за најмодерната компанија. Благодарам за сите гости.
Христом. Он сел у радовестника, будет жив и здрав. Зади себе, ты зади себе, как на новом личном, один оригинальный ключик от оркестра. Thank you.
музиката няма збирачка вътре. Thank you.
Yama, Yamalin, Tarantula, she's a bond.
80, 100 pounds of caravan, and I'm going to be the best. Santo Semestre. Само мъжки. 60, 80, 100 паунда.
говори за вас, за Карамангел. Чека, двойка оригинално. Thank you.
оркестром Джеттер.
да продължава. We'll be right back.
100. 120. 140. 160. 180. 200. 200. Искаме един оригинален кичек. I'm gonna make you mine.
I valja, ali s Vilegra, pero você je valio sam. Kometa sam povandir i moj da prisustam, ispratika sam te na, što palda ispratika mi je govorio, živi i zdravi. Znači, specijalno za svički gosti, mnogo ništa za Valja, zelenija sam prvog za Valja, originalno. Dozi večer u oradama, svički na kakava, treba to lovite, to su pretava.
We'll
Клавдия, нека бъде жива и здрава. Хата за Маргинално, нека продължаваме.
Почна се към тебе. Кажи кой гръчек искаш. Айде, сад минор. Ah, sim,
240, 260, 280, 300. Thank you.
решился, и шесть, восемьдесят, шестьсот. Плюс-минус. А на кучеку плюс-минус, а нет? Шесть,
70, 80, 90, 100. Нещо оригинално. Кабазурна.
320, 330, 350, 360, 370, 380, 400, по-моему, да? Нека бъде жив и здрав, Макия Георги! И Чо Георги, така от бабата и от дядото. От майката на Анета и бащата. Също така имаме златна гривна. Няма да кажем колко грама, подаръки. От бабата и дядото. Така, продължаваме един златен кючек за баба и за дядо. Добре. Съвсем леко да изчистим данцига, за да може да има снимки и съвместното да може да се снима. Много се извиняваме. Последна песен за вас и всички гости. Аде, мило!